Дали пък няма да направя само full face с червила? Оставя сега. Съм си мислил, че някога ще го кажа това, но ето ни. Това е много малка част от колекцията ми, която реших да си изчиствам, затова преди да я изчиста ще направим този грим, за да мога после да изхвърля всичко. Марш от тука! Имам всеки възможен цвят на тази планета създаван, така че мисля, че ще стане много добро. Period. Праймър нямаме, затова си почваме с фондиотен, като тук имам бая избор. Имам тези 3 червила на Golden Rose, които толкова има минал срока, че bear with me. Имам това, което е на Arno, Сетая и ще се върна, като видя кой цвят ще използвам. Това е цвета, който успях да докарам. Пука не ми не. Ще не ми пука, че си слагам матови червила на лицето. И да видим. Oh my god, bro. Така, готови сме с фондиотена и сега това, което си мисля за коректор. Имам тази палитра на Athena You Can Be. Реално може да се използва и за устни. Така че това читинг ли е реално? Не знам, но аз ще използвам от бялото малко и ще си го смеся за коректор. Така малко слагаме от това. Абе, защо ли си мисля, че това ще проработи? И то доста добре. Всъщност няма причина да не проработи, тъй като имам абсолютно всичко. Така, преминаваме към контур. Така, за контур и брозан ще използвам този липстик пен на Trended Up, който според мен ще стане това, хора. Такава, че е така. Сега ще си взема пак от тази палитричка. Мисля малко от черното, за да си го направя по-към контур. Не знам, сега ще видя какво ще направя. Да, точно това ще направя. Ще сложа малко черно, малко бяло. Добре, тук ще си го прехвърля малко от черното. И пак ще си сложа от контура. Мале всичко е вече в червила. Хубаво. Не знам нещо да се случи, кой знае какво. Може би една идея по-студено стана. Сега преминаваме към Затъкнах. Така че преливането на коректора.